Намираме се край водите на язовир Копринка, а пред нас е тракийският кораб Птицеглав, който беше построен неотдавна и предава представа за онова, което е било по времето на Севтополис. А на дъното на язовир Копринка всички знаем, че се намира столицата на одринската държава Севтополис, където специално място е имало за акостиране на тези кораби. И тези кораби, които са били всъщност връзката между Кабиле и Гърция и съответно са носили онези артефакти, които професор Димитров и професор Чичикова намериха при разкопките на град Севтополис. Това е чернофирисовата керамика гръцка, която подсказва, че тя е вносна. Амфорите, които проучи професор Людмил Гетов от близките кораби, близките острови в Гърция и различни артефакти, които са показани в историческия музей Искра и в археологическия музей в София. Интересна тема, която предстои да се проучи, това е темата за пренасянето на кихлебара от северните народи през прохода при Тъжа и съответно, тъй като връзката тук вече през Севтополис и Бяло море е била конкретно и много точна и близка, е възможно наистина и на един такъв път да е съществувал и съответно той да е играел важна роля в живота на старото тракийско общество. Намираме се на така наречената крепост Манастира на северо-запад от село Тъжа. Това представлява късно-антична и средновековна крепост, която е била предназначена за отбрана на пътищата, които са минавали от изток на запад и съответно и пътища, които са свързвали Тракия с Мизия. Крепостта е известна още от втората половина 19 век, от тук минава германския пътешественик Хенрик Барт. Той описва крепостите в района и той е първият, който дава научни сведения за тези места. Съответно, крепостите вече са разкопавани тази тук и съседната до нея Чоева могила са разкопавани още през 1881. Но по-мащабни разкопки са правени през 1973, когато са разкрити помещения и крепостта и се датира по-хубаво. От тогава насетне разкопки тук в района са правени, на двете крепости не са правени. Забелязват за тази точно крепост. Представлява правоъгълна кула, градена от ров и крепостна стена, като вътре в крепостната стена има и други сгради. Другата крепост, която вече споменах, Чоева могила, според едни автори е разположен върху естествен хълм, според други това е било могила, след което вече върху могилата е направена изградена крепост. Тя, както вече споменах, и тя е известна от 19 век, но при обхожданията в сезона преди 2 години не успяхме да я посетим. Сега я посетихме благодарение на
информатор. Благодаря на него посетихме крепостта, видяхме и манярски изкопи, които са в основата на могилата. Явно хората си предполагат, че там си има гробници и си работят. И манярските набези водят до разрушаване на културен пласт. Те търсят единствено ценни материали, като злато, монети и така нататък. Но една монета сама по себе си тя не е важна, ако не знаем контекста й. Когато те вършат тази работа, те унищожават това и не се документира. Те просто копаят, за да търсят ценния метал и ценните материали. И всичко останало вече след всичко, което през което минат, вече е унищожено и професионалисти и археолози единствено могат да съдят какво би могло да бъде и се губи много голяма информация. Във връзката на Севтополис с прохода при Кърнаре също е много интересна, защото намерените артефакти от Кихлибар при Билиш подсказва, че действително той е идвал от северните народи, тъй като от други начини нямало къде да пристигне съответно и той да играе роля в това съкровище. И ако тези артефакти от Кихлибар бяха намерени при Билиш, е много възможно, наистина, точно по този път те да са се движили именно от региона вече при Севтополис за Кабиле и Бяло море и съответно, нали, съответно да са били като един от артефакти, които са били в групата за размени и имали важна функция в търговията именно с близките народи от Гърция или други пък тракийски племена, които са населявали Балканския полуостров. През 2000-та година в околностите на троянското село Белиш, в местността Манастирски Таласън, е открито, и то доста мистериозно, тракийско съкровище, състоящо се основно от бронзови накити. Намираме се на 160 км източно от София и 12 км източно от град Троян. Местността Манастирски Таласъм на село Белиш. Тук в основите на тази могила преди 10 години са открити накити от ранножелязната епоха. Една находка, която може да се сравни по значимост с гроб 43 от Варненския халколитен некропол. Споменах Варненския халколитен некропол, защото тази находка обърна представите ни и даде нова информация за траките през ранножелязната епоха, през 8-7 век преди Христа. Какво представлява региона, в който е открито въпросното съкровище от бронзови накити на траките? Това е един планински район, който е разположен до трасето на един много стар път, който пресича днешния Троянски проход и се прави една връзка още от незапомнени времена от Карпатите към Беломорието. Това е една от основните пътни артерии всъщност на Хемус, на днешна Стара планина. Впрочем, в околностите на село Билиш се откриват или са локализирани множество други могили, които масово се датират за ранно желязната епоха. Това са тези малки по големина могили, изградени повече с камъни, не толкова с землен насип, за съжаление подложени на силна маниарска интервенция. Откриването на това съкровище е голямо щастие за българската наука на фона на десетките, бих казал, стотици разграбени могилни погребения от пред Балкана. Какво представлява всъщност това съкровище? Според откривателя, който е достатъчно добросъвестен да го предаде в Националния исторически музей, а то в последствие да бъде реставрирано по една програма на Министерство на културата, съкровището е открито в невисока, малка, разлата могила, която е част от един могилен некропол, ще рече едно гробище на древните траки,
некропол, състоящ се от 5-6 могили. Случайно или не, откривателя успява да направи една схема на откритите накити, т.е. на точното намиране в средата на въпросната малка могила. Тези камъни са част от вече разкопаната и почти унищожена могила, но те са на 2800 години. Вероятно са били част от крепидата, така наречената външна ограждаща стена, насипа на могилата. Едно съоръжение от камъни, което по всяка вероятност е било предназначено да запазва могилния насип, да не се слича. И така, благодарение на тези камъни, хиляди години могилата всъщност се е запазила в своята идеална форма. Предадените в Националния исторически музей накити могат да бъдат условно групирани в 9 групи. На първо място това са богато украсени масивни бронзови гривни, 4 броя, бронзови фиболи, своеобразни закупчалки за врътни дрехи, 4 броя, пробити кихлебарени ядра, 6 броя, бронзови коланни туки, състояща се от 4 сегмента, спираловидни гривни, в повечето случаи във фрагменти, прешлени от планински кристал, желязна брадва с характерната форма на лабрис и фрагментиран керамичен съд, който впоследствие, разбира се, е реставриран. Тези предмети са били групирани така в въпросния гроб или символично погребение, че те маркират всъщност мястото, което са вземали по тялото на този, който преживи ги е носил. Но липсват останки от кремация, сиреч, изгаряне на мъртвеца, нещо характерно за тази епоха, липсват костни останки, т.е. ние можем да говорим за едно символично погребение. Но, кое е важното от находката? Няколко предмета са от особено важно значение за анализа на погребението и за социалния статус на този, който е притежавал въпросните накити. На първо място това е малката желязна двуостра брадва под форма на лабрис. Тя е силно корозирала, но формата й може да бъде възстановена приблизително. Древна Тракия брадвата се появява като култов предмет в средата на второто хилядолетие преди Христа и нейното използване е особено популярно в земите на север от Хемус. Приема се, че първообраза на брадвата в нашия случай от Билиш е лабриса. Вероятно брадвата е подкрепила статута на владетеля жрец, засвидетелстван, че с различни форма и метал инсигнии още през ранно желязната епоха, а именно 12-6 век преди Христа. Изключителен интерес сред предметите от село Билиш представляват и 6 кихлебарени ядра, предназначени за окачване във вид на накит под всяка вероятност около шията. Извършения в лабораторни условия спектрален анализ на кихлебарените ядра доказва, че той има импортен сиреч, вносен характер. Данните, които показват една диаграма, направен в един институт на БАН, че всъщност тези ядра са внос от далечна Балтика. Т.е. те са дошли от Северно море, през дългия път, през Карпатите, през днешната румънска равнина, през Дунава и всъщност тези ядра са достигнали до Стара планина. Приема се, че на Балканите активна роля играят за разпространението на кихлебара, така наречения западен, централно-дунавски и източен степен път. Близък аналог на кихлебарените ядра от село Билиш са предметите от некропола при село Градец Видинско,
имаме известен случай от село Дебнево Троянско, от Требенище на Охридското езеро, имаме от Адриатическото крайбрежие на Босна и те общо взето се датират в 8-7 век преди Христа. Необходимо е обаче да се подчертая, че кихлебара от село Билиш маркира древния път от Карпатите през днешния Троянски проход, родопите за Беломорието. Той, между прочен, е наречен кихлебарен път. Вероятно по него е разпространен и кихлебара, открит в могилно погребение край Пампорово и село Гела в Родопите. Това, впрочем, са ни от най-ранните данни за използването на пътя през централната част на Хемус за търговски нужди. Пред римската епоха пътя през днешния Троянски проход е маркиран условно с множество тракийски укрепления от двете страни на река Азамос. Това всъщност е античното наименование на река Осъм. През античността кихлебара е достатъчно познат, използван и данни за това разполагаме както от археологическите проучвания, така и от писмените сведения на старогръцките и римски автори, като Херодот, Тацит, Плиний Стари. Представите на древните кихлебара се използва за лековити магически нужди. Вероятно е бил атрибут при обредни действия на жреци и лечители. Всичко това го превръща в особено скъпа импортна продукция, а носенето му във вид на накит е било привилегия на малцина, представителите на тракийската аристокрация. Споменахме и за колана, от който са запазени бронзови сегменти, един наконечник, един накрайник, по който се откриват следи от ремонт. Тоест, той е използван продължително и се е наложил в даден момент да бъде ремонтиран. От друга страна може да се предположи, че колана през ранно-желязната епоха в Тракия се е предавал по наследство от баща на син или дъщеря, като последните са заемали социално положение в обществото на преживия знатния си родител. Анализът, например, върху иранските сведения за колана води според професор Иван Маразов до убедителния извод, че този атрибут показва мистични връзки, които обединяват членовете на едно общество. По-широк смисъл, в Тракия колана може да бъде възприеман като белег на достигната зрялост и социално положение сред съплеменниците. Лично за мен са странни и тези сфери от планински кристал, перфектно изработени, които вероятно се вписват в общия накит на кихлебарените ядра. Няма съмнение, че така изброените предмети всъщност са част от един параден костюм на знатен представител на древните траки. Все пак трябва да отговорим на въпроса, кои са тези траки, които населяват района на днешното село Билиш Троянско? Кои са траките на север от централен Хемус? Името на това племе, или по-скоро етнонима, ще рече едно сборно наименование на племена, излиза на историческата сцена пак благодарение на гръцките писатели. И то няма как да бъде по-различно, защото те всъщност в тази епоха най-добре освидетелстват тракийската история. Явно използвайки данни от Хикатей и Хеланик, Херодот в края на 6 век споменава, че между реките Ятрис и Артанес се подвизават племената на кробизите. Ятрис е днешната Янтра, а Артанес, според историците, е река между днешния Осъм и Искър. Това общо взето отговаря на една територия, която по-късно ще бъде наречена от римляните земя на мизите. Но кробизите е най-старото наименование на племената в днешна централна северна България. Кробизите са всъщност част от няколко известни племена или племенни групи, които населяват земите на север от Хемус. И те граничат на северо-запад-запад с мощния племенен съюз на трибалите. На изток и северо-изток те граничат с гетите. Тези три племенни групи на трибали, кробизи и гети всъщност ще играят основна роля в политическия живот на древна Тракия през
следващите столетия след 6 век преди Христа. И в последствие ние ще срещнем в писмените извори и техните владетели. Но каква е земята всъщност на Кубризите? Това е планинска и полупланинска земя основно. На юг, границата на Кубризската племенна общност, безспорно са гънките и снагата на мощния Хемус. Една много силна граница, която всъщност пази Кубризите от нашествието на одриси и други племена. Като се има предвид и характера на високата част на планината, очевидно, че те имат за 5 месеца в годината една много сигурна защита заради климатични промени, заради географския фактор. Какво става в днешната Дунавска равнина? И до 17 век западноевропейските пътешественици казват, че всъщност това е една територия, която е обрасва с гъста растителност, с много гори. Така че това е едно племе, което има, благодарение на боговете, едни неограничени ресурси да развива своята икономика, която пък е основа на едни засилени държавообразователни процеси, за едно социално разслоение, натрупване на власт и мощ на една определена върхушка, наречена тракийска аристокрация. Бита на Кубризите е сходен с този на съседните племена. Земеделие, скотовътство в голям мащаб, но и нещо много важно. Самата Стара планина или Централна Стара планина е характерна със своите рудни разработки или железорудни разработки. Т.е. в икономиката на Кубризите очевидно се намесва и рударството. И именно за това не бива да се учудваме, че като съкровищи в Белиш и в други подобни, където се откриват прекрасно изработени бронзови накити, ние виждаме всъщност проявата на едни добри майстори, които владеят металообработването, металолеенето. Но всъщност, каква е историята на археологическите проучвания в земите на Кубризите? Ако разглеждаме тази планинска територия, трябва да кажа, че проучванията на могилните некрополи са дело на малцина български археолози. Тук мога да изброя колегите Георги Китов, Даниела Гре, Тотю Тотески, Кина Койчева, но като че ли проучванията са в един начален етап. Аз казах, че имаме силна иманярска интервенция. Също се носи съревнование между археолозите, проучвателите на тракийската древност и иманярите. Така че находката от Белиш, тя не е изолирана на фона на общите поселения в земите на Кубризите, техните некрополи, но за щастие запазена е достигнала в цялостния си вид в български музей. И нещо много важно, бронза, за разлика от други находки в Северна България, е много добре запазен. Тоест, той няма тази характерна корозия, която до голяма степен унищожава предметите и те не могат да бъдат спасени. Регионът, в който се намира Севтополис, именно подсказва, че е много възможно действително по този проход, именно Карнаре, а съответно и близкия проход при Тъжа, да са главните места, които са били във връзка именно с северните народи.